Много по-рядко чувам въпроса как да направим така, че Александър Морфо да се върне където му е мястото. И в един момент на мен ми идва един друг въпрос в главата. Всъщност желанието на хората какво е? Този конфликт да се разраства или да бъде потушен? Защото аз вече не съм толкова сигурен в тази тема. Въобще не съм си представил, че огромната част от денонощието ми ще бъде да потушавам един пожар, който сякаш всички участници в него искат той да се разгари. Аз не смятам, че трябва да се търсят политически мотиви там, където има, извинявам се, много битов скандал. Казвате, че това е само битов скандал, така ли? Той вече е превърнат в нещо друго. И това е моят проблем, че е превърнат в нещо друго. В началото, всъщност, директор на Народния театър въобще не беше страна. И факта, че той не реагира, опитвайки се да потуши скандала, го направи страна. Значи, в момента се опитва абсолютно същата логика да бъде предприятие спрямо Министерство на културата. Това няма да се случи. Актьорът и режисьор Валери Йорданов, който удивително упорито отстоява званието хъш, актрисата Надя Новоселска, която така вече успя да разкаже пред колеги и да се присъедини към подписката в подкрепа на Александър Морков и успя да разкаже своята среща с директор Васил Василев, когато беше актриса в Плевенския театър. Тук е и дългогодишният шеф на производствения отдел, дано да го произнасям правилно, постановъчна дейност в Народния театър, инженер Венцислав Енчев, който пък беше освободен от Народния театър след около 20 и кусор години работа с театралната машина зад кулисите и то заради участието в подкрепа на Александър Морков. Нали така? Здравейте! Миналия път анонсирах, че няма да се откажем от сюжета, свързан с Народния театър, защото опита той да бъде пренизен до битов скандал звучи все по-кухо. Има ли обаче признаци, че на най-високо управленско ниво вече се прави опит той да бъде потушен, заметен под килима, омалуважен? Валери. Той е повече от очевадно. Сега, докато слушах на носа и наблюдавах господин министъра, малко ми приличаше като на по-малък брат, който защитава батко си и така пред училищното настоятелство. Със същия тон на нас ни бяха изказани пожелания и така, дори мога да кажа лъжи, когато бяхме горе на среща с него, когато беше първият протест. Със същото добро поведение, със същото мило изразче, аз какво да направя и всъщност директора не е страна в конфликта, въпреки че това не е вярно. Директор е бил уведомен още преди да започне конфликта, така наречен тази врата, която толкова се споменава и този 50 стотинков фулмастър. Да, според думите на един колега, че е седим да, фулмастър. И мога да го докажа лично или да дам подобни факти. От един месец се опитвам да бъда, как да кажа, свален от роля от едно представление и на мен не ми се отговаря на молбите, на две молби и на чак ден преди представлението ми се отговори, както обича да казва господин Василев, цитирайки, облягайки се на букличката в закона, на закона, че няма как да стане или аз трябва сам да напусна. Значи това е една много добре смазана машина, която лежи на едни закони със своите юристи и същевременно тогава това говори, че тези закони не са правилни. Връщам се към господа висшестоящите и хората, от което това зависи, българското законодателство. Те са така направени, че винаги да оставят вратичка, да оставят удобен изход и на господин министъра, и на господин директора. И винаги този, който е отдолу и който няма така техническите познания и контакти, винаги той ще е виновен и ще го отнесе. Това не мисля въобще, че човешко. И затова става въпрос в някои от точките на нашето движение за култура. Че движението за култура беше последица от този конфликт. Абсолютно. Така, че и от фулмастера за 50 стотинки. Да, от лошите неща се раждат полезни неща. Надявам се обаче да ни чуят управляващите. Сега идват избори, предстоят. Всички ги очакваме с нетърпение. Не сме убедени. Аз не съм убеден, че ще има правителство пак. Но който и да дойде на власт, трябва да вземе отношение по този казус. Защото както телевизията
така и други академии, както и Народния театър, бяха захванати по този начин и той е необратим. Защото вие призовахте за нов, за истински закон за сценичните изкуства, да, за да се избягнат този тип заобиколки в законодателството, които позволяват така едно шкартиране, саморазправа се казва, с хората, които са смятани, да, за неудобни. Надя, как вие се оказахте неудобна за същия този жизнерадостен господин Василев, както го видях на връчването на наградите ИКАР, да, невъзмутим и весел, абсолютно недокоснато от призивите като за оставка. С бели маратонки. С бели маратонки, да, на Старозагорската гара, в случая на Плевенската такава. Как вие така станахте така неудобна за него в Плевенския театър? Дали съм била неудобна, не знае до ден днешен. Не знае до ден днешен защо всъщност аз бях махната от театъра. Имах 4 представления, в които играех 2016-2017 сезона, както в предните години, откакто бях поканена да бъда част от трупата на Плевенския театър Иван Радоев. Но забременях. Едно прекрасно събитие за мен и моето семейство, разбира се. По ирония на съдбата или не зная, в едно от представленията, в което играехме, още една колежка забременя, бяхме две бремени. По препоръки на моя наблюдаващ лекар, трябваше да преустановя пътувания, участия и господин Василев ми каза, че единственият вариант е да си взема болничен, докато родя и така. Излязох по майчинство, всичко беше наред. Трябваше да се върна съответно на работа. Върнах се, но за съжаление това мое връщане на работа съвпадна с COVID-пандемията. Знаем всички. Какво е сполетя? Какво беше? Какво беше? Почти никой не работеше. И аз от тогава до 12 април, май, прощете, 2021 година, аз не бях разпределена в нито едно представление. Не съм от колегите, не съм от актьорите, които отказват представления, защото по принцип, ако дадената роля не ти допада, имаш право, доколкото знам, нали, Валери, можеш да откажеш в сезон по един отказ, да. Не се е случвало при мен, не съм нарушавала никакви правилници, нито вътрешен ред. Просто съм такъв човек. Отивам на време, последна си тръгвам от спектакли. Просто не е имал никакъв повод да ме накаже господин Василев, както и предния директор. Неколкократно го молех да ме разпредели, след като се върнах от майчинство. Съответно, аз съм там, за да работя. Аз не съм там, за да ми отиват в картата едни пари, една заплата, без да правя нищо. Аз не мога така. Даже споделих с колеги, че се чувствам некомфортно, при положение, че някой от тях пак, споменавам, на мален капацитет работят. Аз не работя. Още повече знаете, че за една актриса, след като е отсъствала от театъра известно време, докато е била вкъщи, гледайки детето си, тя купне да се върне на сцена. Но просто не бях разпределена. Беше ми казвано от господин Василев, гледай си детето, гледай си детето. Това бяха неговите думи. Всеки път го молях да ме разпредели. Никакъв друг отговор не получих. Ама и как приключи всичко? И как приключи наистина? Ами приключи детето ми на 11 май, прави 3 години и половина. И на 12 трябваше да се явя по удобно за мен време. Не знам защо, повикаха ме, отидох. В офиса стояха господин Василев и заместник директорката. На масата беше готов документа, който ме накара да подпиша. Освобождаване от длъжност по взаимно съгласие. Аз бях като в шок, защото не очаквах такова нещо. Съответно, не се съгласих да го направя и той ми каза, нямаш друг избор, аз ти правя услуга. Иначе, какво щеше да се случи? Оправя ти услуга, иначе, ако не подпишеш, има си и други начини. Няма да видиш сцена повече в живота си. Ти прецени, имаш един час да решиш, ще останеш или ще подпишеш документа. Това бяха думите. Аз отидох, разговарях с Съюза на артистите, разговарях, имам
личен адвокат. В Съюза на артистите ми казаха, да, след като не си съгласна, можеш да оспорваш това нещо, можем да отидем в съда, но понеже това не е такъв случай, който е за първи път се случва в театралното изкуство, случвало се и друг път в годините в други театри. А в повечето случаи актьора печели делото. Това, но вие не отидохте да се съдите. Да, защото ми казаха, че ако спечеля делото, ще ме върнат отново в същия театър, както такава да, е схемата. Да, бюрократичният модел се повтаря и в театъра. Така, да, вероятно така се случва. След което, връщайки се аз в същия този театър, при същия този директор, така ще направят, че аз сама да си тръгна. Така че по-добре да си взема четирите заплати и да не се занимавам. Какъв сигнал е това за начина, по който всъщност се ръководят театрите? Оказа се, че системата не е само в Народния театър и че то бюрократичен модел се налага по този забележителен начин. Който преди това гледахме в началото на предаването в МВР. Да. Където една млада жена става жертва на вътрешноведомствени така връжди и политически натиск, без тя да разбере това. Вие как си обяснявате този тип бюрократично отношение? Един театър, който се славеше, така да се каже, с това, че покани Явор Гърдев да направи там опашката, че самият Морфов отиде там да постави Антигона наново. Нямам обяснение. Аз говоря от мое име, съответно. Вие продължихте ли някъде като актриса след това? Не. Не успяхте? Не. Срещнах се и наскоро с директори, но аз, нали, така, ако мога да се шегувам по този начин, изхвърлят ли те от кораба насилствено? Трудно се връщаш на кораба. Много трудно, защото всички знаем, че за един актьор на сцената е важно да има постановки, в които участва, за да може някой режисьор да го види и евентуално да го хареса. Много интересно. Това като че ли илюстрация на това правило, което господин Василев съобщи на своята пресконференция. Не личностите са важни, а театърът е важен. Това е отношение към човек, към актьор, не като към личност, а като към болче в някакъв механизъм. Това има отношение към цитата, който направи Александър Морфов, която получи заповедта за уволнение. Има човек, има проблем. Няма човек, няма проблем. Ами, може би това е горе-долу същия случай с инженер Енчев, защото аз не мога да разбера. Много хора не съзнават колко е важна машинарията зад кулисите в театъра. Защо и как такъв човек, който е толкова опитен като вас, може да стане неудобен? И по същия този начин, като болче в някаква конструкция, да бъде отстранен. Какво се случи? Ами, много лесно, след като възразиш за някои идеи, които не са, нали, актуални или въобще не са и осъществими даже. Например? Ами, например, въвеждането на, нали, с идването на Василев, той доведе някои хора в администрацията, които аз не знам какви длъжности, дали малко измислени беха. Например? Например, имаме две секретарки, той въведе първи секретар. Доведе първи секретар. И сега е още едно момиче има. Това е толкова хубав спомен. Да, първият секретар. Носталгичен на първият секретар. Това имам предвид. Толкова е тъжно, поне в финансовата страна също има две новоназначени жени от Министерството, както и да. Става, няма лошо, нали, аз какво да се бъркам в тия неща. Така ги вижда, нали, като щат, мога ги разшири, но те почват да се бъркат в неща в производството, без да разбират. Те не имат идея за какво става въпрос. Имаше ли госпожа Велислава Кръстева идея за какво става въпрос? Имаше някоя идея, има да не ги коментирам, аз ги отбивах още на съвещанията. Защото тя написа един панегирик преди да напусне, след като така Морфов беше уволнен,
че работата е била толкова прекрасна, атмосферата толкова артистична, във всяка гримьорна имала по една роза оставена, някаква идилия, ухаяща на малеби. Обаче, какви са всъщност идеите, които не биха, не беше възможно да бъдат осъществени? Сега, продължава да са, при негови изказвания пак, че театъра е по-сплотен от сега, театъра не е бил. По-голема идилия едва ли не, няма. Въпреки, че да, сезона... Да, има няколко черни. Че сезона въобще, аз не виждам как ще... Той е провален сезона, де-факто. Защо го наричате провален? Ами, защото на голема сцена няма представления такива, както е имал. Ние по 8 представления правим на сезон. По 8 представления? Да, средно. А този средно сезон? Този сезон на голем... Това беше лятото, къде направихме Руфей и Нора. Антон Нора 80 души. Той те си играят на сцената. Зрителите са на сцената. При 800 зрителски места. В подкрепа ще кажа само... И Орфей. В подкрепа ще кажа само, че други сезони съм играл по между 22 и 29 представления. Месечно различни спектакли. Да, но това звучи... целодневни репетиции. И тогава никой не се беше в гърдите, че колектива е сплотен, защото той наистина беше сплотен и нямаше нужда някой да го убеждава, че това се случва. Също така мога да задам още един въпрос на човека, с който започнах коментара си в началото, господин министъра. На никой в министерството не му прави впечатление, че има 80 и нагоре увеличен щат бройки. Откъде идват тези заплати? То само администрация, като в производство няма нито един назначен. Няма нито един поставен спектакъл този сезон нов. Не, има, да. но те са за голема сцена. Няма за голяма сцена няма. И имат Нора, което е с 80 места, които са на сцената, де-факто. Не са в салона. Да. Но... И Орфей, който Орфей вече, ма ние го приехме лятото. Той е, Орфей не, дори получи Икар и Икара отиде да си го получи господин Василев с белите маратон. Да, но той беше почнат и той дойде накрая Василев, кога го завърши. Когато вече апогея беше постигнат. Но това раздуване на щатове, това натоварване с така, не искам да звуча грубо, но с бюрократичен баласт, една творческа трупа. За какво говори? Аз ще ви кажа за производството. Това с тия новоназначените, за които говорих, те, понеже няма какво, де-факто, те са назначени, но не поради липса, че няма такъв човек за работата. Че липса такъв човек. И те почват... Колко души на ваше място са назначени? Не говоря за моето место, после ще кажа и за него. Ще казвам причините, за които станаха разправите с директора. И де-факто, че аз не съм направил декора за Нора 2 месеца преди премиерата. А декора трябва да е готов по... има там едни указания, правила, 10 дена преди премиерата. Да, на сцената. Поставя на сцена, защото моята задача, като влезех от дон сценографа, с схеми, чертежи и въобще идеята, какво ще бъде на сцената поставено, аз да организирам цялото производство, до поставянето на сцената и предаването му на театър майстора. Това ми е задача. Това е доста сложна, конструктивна работа. Това е конструктивна, това е оперативна, това е договаряне с фирми, външни или вътрешни, с чужди фирми също, защото е много отвънка, вносни материали, елементи, с логистиката, с финансово-счетоводната отчет, план сметки, с заявки, отчети и така нататък. Малко всичко ми напомня този претекст, че не сте направили декора 2 месеца преди Нора. Да, това беше... като с бременността на Надя. Никога не се е случило в театъра. Винаги има едни 10 дни, когато декорът е готов и той даже се довършва, на който да може този декор да се обиграе, да се направи извън сцена, да се довърши, да се провери, за да не стават контузии, каскади и да не падат стени, както падаха по време на хъшове след 16 години играене и така нататък.
А никога не се е случило два месеца да се изисква. А защо това изисква? Просто, извинявайте, само да довърша, да. Просто то няма възможност и да готов декора, той не може да се сложи на сцената, защото има репетиции. Нали? Играят са други представления. То не е само, нали, да кажем, Нора или Орфей. Но това е изискване, което да не изпълните, за да може да дадете повод да... Това е предтекст само. Да. Чист предтекст. Защо станахте на удобен? Защото, значи, на господин Василев не трябва да, нали, нещо, което той каже, да му се... Възрази. Да не си съгласен с него, а е да не възражава, да. Възразяване точно, но да не си съгласен с него или да имаш други, някаква идея по-добра. Нали, тя, разбира се, няма да е. Тя, аз каквото кажа и това е. Колко души така, си на вашето плюс това на мен ми предложи да ставам заместник директор, аз не исках. Преди това ми предлагах още предишните директори същата длъжност. Но ставайки заместник директор по технически въпроси, кой ще върши тая работа моята? А сега кой я върши вас, като ви 5 души плюс един началник. 5 души плюс един да, началник? Да, 5 души. Това е анимационен филм, значи, на Доньо Донев. В стаята бех аз и, нали, след това дойде едно момче, дето почна ги назначава. И сега там се 5 души, един върху друг. Не знам как и къде се, как се разпочва. Те не може да си вършат работа, защото, нали, един, ако нещо пише или, нали, говори с някой и обсъждат, други пречи на другите му пречат. А вие обжалвате ли всъщност вашето освобождение? Не, не обжалвам. Защо? 20 години и повече сте били? На 20 години, да. А защо приемате това? Както и Надя приема това? Никой не иска да се разправя. Ами защото на кого какво да каже? Като то толкова вързано всичко, че... Значи аз го виждам, че това става, нали, някакси нагласено. Явно, че аз съм се изказвал някъде, където не трябва, и са наснимали ли камери или доносници, защото има няколко души около него, които му донасят всичко. Добре, де, ама тоя метод с камери, доносници, ми, така е. Работи ли? Ми, да, ето. Значи всичките ръководители, постоянно, вижте, всичките ръководители на отдели, на технически отдели са напуснали. Почвам. В момента? В момента, да. Значи това са моя милост. Няма да, нали, говорихме. Ръководител отдел звук и вижен. И той напусна. Да. Ръководител осветление. И той напусна. Дамска шивалня, ръководителката и заместничката също. Специалист по средновековни, да. Костюми. Няма друг такъв в България. Преди това ръководител отговорничката за вечерния персонал. Тя първа беше. Добре, де тогава как очаквате да има нови спектакли? Аз не виждам. Това разбиване на театъра вътре. Малко хора го знаят. И важното е, че тези хора още на другия ден... Тия хора не са, нали, някой да не, нали, да не стават. Да кажем, той не може да справи с работата, махаме го. Ма как той те на другия ден почват работа в другите театри? Тоест битовия скандал доведе до пълно единство на колектива и разбиване на театъра. Аз така превеждам всичко. Сега, понеже те, другите отдели, за които казах, ръководители, са малко по-големи групи и следващия, нали, заема техно место. При мен нямаше кой, защото съм сам, нали, нямаше кой да заема. И затова дойдоха тия 5 души и с ръководител 6. Добре, а какво се случва от тук нататък? Каква ще бъде последицата за абсолютно блокираната постановъчна дейност? Аз не разбирам. Все пак един театър съществува заради спектакъла. Понеже няма сега такива спектакли големи, както ние сме имали, по 2-3 спектакли върват, нали, и работа по декори върват едновременно. Имаме голема сцена, камерна и четвъртия етаж. Някой път се случва застъпване на примерите и ние караме по 2, даже и 3 декори да се прат, а все пак, нали, състава, дърводелци, железари там, тапицер, художници не са ограничени са като бройка тия хора. Те са специалисти, те са много тесни специалисти, защото отдавна са там, знаят всичко, дето се вика, но все пак е трудно смогване. Въпреки това, нямаме една провалена за тия години премиера. Да, примера, че не е готов декор, че нещо не е направено. Тоест фасадата, зад фасадата,
всъщност се случва да. Това. Сега, понеже няма какво да правят, правят столовете на камера цена. Може ли такива специалисти да правят? Лошо няма, но все пак те са там да правят декори, да правят театър, а не да правят ремонт на столовете на камера цена. Но това публично, тази публична демонстрация на добро отношение вътре на колектива, на комфорт, на лукс. Да, защото малко хора знаят наистина какво става. Тя не е за първи път, мисля, че и през целия ни живот и преди така наречената демокрация, ние сме свикнали да го виждаме това нещо, тези усмивки и така нататък. Това е според мен. Аз искам да задам един въпрос пак на господин министъра. Извинявам се, че с него съм се фанал. Според него, кой ще е отговорен, когато след месец-два лъсне всичко цялата тази работа? И тя вече лъсва. Значи, той в момента е служебен министър. Над него също има така служебно правителство. Когато никой не взима отношение, кой ще бъде отговорен? Според мен това мирише на крах. И също така на бъдещите управляващи, дай Боже, изборите да са полезни, ползотворни, да този път да има някакъв градивен смисъл от цялата тази работа. Дали ще има някой, който да вземе отношение? А защо те мълчат? Вие предложихте, Движението за култура предложи нов закон за сценичните изкуства, който да регулира както закона за киното, как се случва производството, как се случва продукта, как се случва машинарията зад него, финансовото му обезпечаване и така нататък. Сега как ще се докаже, че Народният театър след конфликта с Морфов, който беше изгонен като някакъв непослушен хипар, стругар, някакъв, който не си изпълнява нормата, как Народният театър ще оправдае своите огромни финансови разходи? Аз предполагам, че те мълчат, защото и те са в патова ситуация и заради предизборния момент. И пак казвам, ние ще чакаме, ще напомняме и няма да се откажем. Дори така да ме уволнят и мене. Затова не съм напуснал. Надявам се да не се случат други някакви каскади с тези, така, как да кажа, непознаването на сцената, примерно, защото когато инженер Енчев беше там, аз бях спокоен, че няма да падне платното на хъшове, по което трябва да се катера. Сега такива неща се случват. Има ли страх? Царува ли страх в цялата тази обстановка? Разбира се. И аз мисля, че да. След като болшинството поне не излязоха при един от случаите да кажат, не е редно. Има нещо много, много тъжно и същевременно симпатично, трогателно можеше да се каже, ако не беше толкова важно в момента за Националния театър. Постоянно срещам хора и колеги от различните служби, които насаме много тихо, дори със сълзи на очи казват, борете се, ние сме с вас, обаче аз имам кредит или аз имам семейство. И някакви такива неща, които качели съм в някаква така комунистическа държава, която е говорила в тежкия така период, когато идва ладичката и те откарва в незнайна посока. Да, българинът си го носи този страх. И пак казвам, аз лично, човешки и морално, само, защото нямаме закон за театъра, в момента мога да обвиня ръководството, което е виновно за тази ситуация. Нито един от колегите, дори и колеги, които в момента са страшно върло вторачили се в мене и ме съветват да напусна, други по-агресивно атакуват. Няма право властта да поставя ситуация, в която хората да не знаят къде са и столчето под краката им да се клати. Да виждат, че не трябва така, но да викат ура, да живее, както беше на времето покрай мавзолея. Той мавзолей трябва да се взриви, нямам предвид сградата, начин на мислене и така. Мавзолей. Добре, де, как виждате вие толкова опитен човек в сърцето на машината, за да цитирам един български игрален филм? Въпреки, че това не е затвор, но е друга машина. Как виждате изхода от цялата тази ситуация? Управляващите мълчат, правят се, че не чуват за нуждата от закон за театъра, за сценичните изкуства. Театърът има една блестяща фасада, зад която няма спектакли.
а има огромна трупа и финансови харчове. Един ден трябва да настъпи катастрофата, както се случи на социализма, така или иначе. Какво от тук нататък трябва да се направи според вас? Аз лично... Сега то спектаклите в случая, нали, понеже аз говорих за по-големите, за по-големите режисьори. Сега в момента има повече гостуващи, нали, слабо върви като, като производство театъра. В такъв... Като голяма постановъчна дейност. Да, точно така. Относно производството, нали, аз, понеже там ми е по... погледа ми е по... така. Трябва да ви кажа, че не дай се Боже да стане някой инцидент, защото сценична механизация, както е в момента, тя се нуждае от много сериозен ремонт. Сценична механизация какво включва? Това е касета, която се движи напред и назад по сцената с въртящия кръг. Подолу под нея има подиуми, които като се дръпне назад касетата, те се дигат нагоре, по тях има релси, по които влизат коли от всички страни, от двете, ляво и дясно. Отделно има подиуми за аванса, за аванс сцената отпред, за АБВ-то. Въобще, това е много сложна техника. Ако някой си... Просто те, хората не знаят... Нали, гледайки спектакъла, артисти, всичко наред. Да. Обаче отзад какво става и отдолу. При хора, които са назначени новите най-вече, напускайки стари кадри с голям стаж, нали, риска от инциденти се увеличава и, нали, пак казвам, да не се случва, обаче това става много опасна, нали, работата на, на тия нови хора, които още не, нали, не са влезли така в производството. Това е такава матрица. Да, които не са влезли така. Партийното функционерство довежда до производствени аварии. Съжалявам, че прилагам този термин към театъра, но има такава книга, не много известна, роман на Георги Марков, Покривът, ако си спомнете. По същия начин. Командни методи, бюрократи, партийци довеждат. Да, точно така. Най-лесно се каже. Това искам, така ще го направите това. Някой, да, кой ще смее вече да, след като виждат какво става някой, ако се, нали, опълчил, меко казано, срещу това, което, нали, защото все пак някои от техническите отдели, нали, това му е работата. И де-факто ти го задължаваш да направи нещо, което не е редно или опасно. Нали, кой носи отговорност? А вие, Надя, бихте ли по някакъв начин се върнали в Плевенския театър? Сега има друг директор. Ами, да ви кажа, мислила съм си, но от мига, в който се махнах оттам, аз до ден днешен не съм стъпвала там. Някак си душата ми и сърцето ми е все още много свито и не съм се виждала и с колегите, и с прекрасния екип в театъра, с които се обичаме, мога да твърдя. Бяхме изключително сплотен екип. В момента даже и не знам как стоят нещата. Не знам дали бих се върнала. Със сигурност ми се играе. Със сигурност там е душата ми. Театъра живея и това искам да правя. Опитвам се, боря се, няма да се отказвам. И искам един ден детето ми да е долу в публиката и да ми ръкопляска, за което съответно господин Василев не ми позволи да го направя, като ми отне правото да бъда актриса на Плевенския театър. Как виждаш, Валери, продължението на тази битка? При положение, че се прави опит тя да се лустроса, да се превърне в нещо незначително, епизод, който размива министъра на култура. Не знам, за съжаление, пак почнах да чета книгата «Аз, Клавди». Много полезна. Защо, за съжаление, тя е много полезна? Ами, защото тя е полезна на една, в една друга възраст, която човек след това става и казва, мечтае и казва да, но ние можем да оправим нещата.
Аз виждам тук поредната битка и точно затова толкова здраво съм се вкопчил в нея, защото съм си казал, тази битка няма да загубя. И колегите ми, и в движението, и други колеги, които са на наша страна, тази битка нямаме право да загубим. Поне една битка трябва да спечелим, за да почнат другите битки да се появят. Да, както каза и Сашо Морфов, цялата тази история показа през конфликта в Народния театър, че така повече не може. Да не може. И решението според мен е това ръководство, което доказа да си върви, да му дадат шанса и добрия път да се занимава с това, което може и което го влече, пак казвам, подарение да си направили каквото иде и да дойдат режисьорите, които в момента не могат. Не говорим само за Александър Морфов. Теди Москов каза, няма да поставя в Народния театър. Да, той се отказва. Други да поставя, колеги, докато е там възможност. Също призвани от него, няма да поставят в Народния театър, докато е това ръководство. И аз съм убеден, че колектива ще се сплоти отново, ще дойдат големите режисьори, ще дойдат и младите големи режисьори, които никой няма да допуска избирателно и тогава тази битка ще има смисъл. И тогава детето на младето ще може да я ръкопляска, може би в Народния театър. Дано оставката на един, как да кажа, заседнал в бюрократизма си директор, не стане след инцидент, както предупреждава инженер Енчев. Да, и той няма да я подаде сам. Той няма да я подаде този човек. Той го доказа многократно на всичките места, на които е бил. Но тази битка продължава и сюжета ще продължи, трябва да ви кажа. Мисля, че другия път той ще има едно по-ново продължение с други хора, с други герои, с други познавачи, на сърцето на театралната машина, което в момента е в прединфарктно състояние и очаква лечение чрез закон. Благодаря ви за това участие. Продължаваме към финала с енергийния експерт Красимир Мама. Честно казано, с Люба Кулезич остава да видите. Пренареждащи се пластове в родната енергетика след рейда на Кьовеши и продължаващи мистерии в цените на предлагания природен газ. За хвърчащите милиарди в родната търговия с енергийни суровини говори експертът Красимир Манов. И още, какви ще са щетите от разтакаването около ремонта на пропуканата перла в българската хидроенергетика Павец Чаира? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.